Сега продължаваме с тема обаче, която в последното повече от денонощие се превърна в тема номер едно. Полицаи, които нарушават закона и една акция, която така би трябвало да е сложила край на един странен канал за трафик на хора. Мира. Да, казано направо, полицаи с белезници на ръцете. Вчера усъмнахме с арестувани заради канал за трафик на мигранти. Забележете, през летище София. Според прокурорите, схемата е работила така, че и Ал-Багдади е можел да мине през България, необезпокояван с фалшиви документи. Освен това, работила на принципа All-Inclusive. Предлагала и подслон, и храна на клиентите, в кавички, на канала на наша територия. Разследването продължава. Да видим какво знаем до тук обаче, а след това започват и въпросите. Няколко родни полицаи застрашили националната сигурност не само на България, но и на всички други държави в Европа. Създали канал за трафик на хора от Ирак и Бангладеш. По начинът, по който е функционирал този канал и е действала тази организирана престъпна група, може да бъде преведен абсолютно всеки, включително и Ал-Багдади. Дали лидерът на така наречената ислямска държава или някой друг свързан с терористична групировка е минал, никой не знае. И те първо ще се проверява. Знае се, че хората, които са влезли в Европа, са заможни. Цената за вход и изход е съответно за всеки вход и за всеки изход по 5000 евро на човек. Това според мен и повишава риска от лицата, които могат да попаднат на територията на Европейския съюз. За полицаите в схемата обаче рискът е бил друг – да не ги хванат. Затова изпипали всичко. Първа стъпка – организаторите на канала им пращали снимки на клиентите. Граничните полицаи получава на информация с кой полет да пристигнат тези чужди граждани, в колко часа, на кое гише да минат и при кой граничен полицай да минат на аерогара София. Абсолютно фалшиви документи са били съставени за това, че това са редовни студенти в европейски държави. Част от документите, когато се налагал, са съставени извън Европейски съюз. Тези документи преди това са били снимани и са били препращани на организаторите от една страна, а организаторите на съответните гранични полицаи през Viber, WhatsApp и други чатове. Останалите задържани са полицаи, петима души, които контролирали канала. Определени служители, които заслепени от алчност, жертват сигурността на всички нас, ще бъдем без компромис. Ясно ви е, че евентуално без знание на определен началник, по-трудно може да се гарантира този VIP канал. Един от полицаите е играл важна роля. Нищо, че е обикновен смисъл редови полицай. В корупцията обикновено някой път имахме случаи, когато редовия полицай се оказва бос на групата, началникът е просто покрива групата. А заради незаконния VIP на летище София ще бъдат погнати още служители на МВР. Дори и тези, които са знаели, но не са се намесили. Ами да, ето така е изглеждала тази схема, която коментатори и журналисти нарекоха тотален пробив в сигурността. Ще коментираме темата с гостите в студиото. Казвам добро утро на Тихомир Безлов, който е главен експерт в Центъра за изследване на демокрацията, и на Емил Димитров. Добро утро, когато познаваме добре и като ревизор, който пък е председател на парламентарната комисия за наблюдение на приходните агенции и борба с сивата икономика и контрабандата. Сега има няколко важни въпроса според мен. Първият от тях е как е възможно това да се случи, да се е допуснало на летище София, да функционира такава схема. И втория голям въпрос е докъде е стигала тази схема, до какви нива. Господин Димитров, да започнем от вас. Как се е допуснало? Както и да се казва министъра днес или предишния път, това нещо съществува. За мен е успех, че са успели да го разкрият. Той е министър в кабинета си, а пък там на летището казват, че допълнителни гишета са отваряли. Не може да чакам от него за 100 часа той да реши цялата престъпност за страната. Както и да се казва, който и да беше министър, това нещо е функционирало. Хубаво е, че успявам да бъда заловен. Аз затова казвам, министърът е бил в кабинета си, докато там на летището едни хора може би са виждали, чували, знали, че се отварят гишета. Правилен въпрос. Тези колеги, които са били около тези двама, които са се занимавали, те нищо ли не са видели? Защото ако нищо не са видели, е съмнително, нали? Явно не са си за местата. Ако са видяли, но са си мълчали, също има проблем. Или някой от ръководството нарочно ги е пращал така, че никой от останалите да не разбере. И това е големия проблем, който стои пред прокуратурата. До момента са задържани, скоро отварям, редови гранични полицаи, нали така?
Тези, които са осъществявали. Те има и офицери, които работят на гише, има и сержанти, които работят на гише. Тези, които имат право да пропускат. Хора, които са обучавани да разпознават паспорти, които на практика са сигурността на България, може на Шенген, на Европейския съюз. Може ли те да са ядрото на тази схема или трябва да се гледа и нагоре? Няма как да не се гледа нагоре. Не трябва да бъдем всеядни сега. Не може да чакаме до замминистра всички да бъдат уволнени. Но очевидно гранична полиция има виновни. Проблем. Да, виновните, които не са упражнили необходим и достатъчен контрол, имато преди, че десетки хиляди души минават. Нали? Но голям успех е. Добре е, че се е случило. Лошото е, че наистина, който е имал достъп до тези двама души чужденци, е могъл да си осигури безпрепятствен канал през България, да премине, да влезе в Европейския съюз или да излезе. Но пък доказателствата, които бяха съобщени, са достатъчно много. Предвид промяната на наказателния кодекс, която направихме миналата година, имаме длъжностни лица от 3 до 20 години, санкции до 30 хиляди цяло имущество, организирана престъпна група, използване на въздушно средство, има продължаващо престъпление, заловени с пари. Тоест, ще има реализация на тази акция и добре, че е пресечена. Защо обаче се случва? Защото сме виждали акции по... Включително, помните, коментирали сме и в това студио по митнически пунктове, митничари по земята на тръшкани, пък хванати с пари, връщат генералата, нали? Не казвам за показни акции, когато някой трябва да седи 4 часа, за да дойдете вие журналисти. Това за вас не е показна акция. Миналата седмица имахме пък голям успех. Хора бяха заловили за 63 милиона наркотици. Нали разбирате, че ако сега говорим за двама, евентуално според думите на прокуратурата, полицаи, които за един ден са изкарали годишната си заплата. Миналата седмица говорихме за митничари, които можеха да се пенсионират с тези 63 милиона, да им дадат по 1-2 милиона и те да си затворят очите, а те не са го направили. Нека успехите да ги показваме каквито са, а когато има проблеми също да не бягаме от тях. Господин Безлов, първо как е възможно да се случва това? Второ, докъде трябва да бъде проследена тази верига и вие споделяте ли така въодушевлението, че това е една страхотна успешна акция, слава Богу, наистина прекъснат канал? Ми отзад напред, значи безспорен успех. Това, както разбирате, това са полицаи, които достатъчно добре знаят рисковете, знаят как да се пазят. Много трудно се доказват подобни престъпления, така че вие да направите тази операция, действително изисква много време и забележете много време без да изтече. Което информация България, за нея. Да, което България доста трудно се случва. Това е големият проблем. Сега, втория голям проблем, вие коментирате от самото начало, дали тези хора ще бъдат осъдени, на колко ще бъдат осъдени и така нататък. От това, което знаем, нали, белязани пари, камери, които са свидетелстват, че тези хора са извършили престъпления, ни изглежда, че като ли всичко е 100%. Но аз за толкова години, толкова 100% акции виждах. Нали, имаше включително свидетелства на следователи. Нали, си спомняте какви случаи с белязани пари, камери и така нататък. И накрая изведнъж се оказа, че пада в съда. И нали, тук нали, стигаме до проблема. Вие може да си свършите действително много добре работата, но ако цялата ви система е счупена и имате една, как да кажем, действително неработеща съдебна система, един огромен слой адвокати, които с това си изкарат хляба, изведнъж виждате цели смени, имате арестувани, много доказателства и накрая, нали, никой не влиза в затвора. Не, вижте колко имате в затвора, влезли примерно гранични полицаи или митничари. Бих си изненадал, ако има в момента в затвора. Така че това е големия проблем. Със сигурност осъдени за трафик хора има, но те са, поправете ме, ако греша, те са, да, дребните рили. Обикновено превозвачи. Сега аз няма да влизам. То за това въпрос е колко нагоре система, трябва да се гледа. Най-малко да съм пристрастен. Нали? Приемал съм закона, пък съм и адвокат. Да. Но, ще излезе, че ако защитя едните, нападам другите или се опитвам да защитавам всички. Не, аз изброявам, нали? Не защитавам някой или не обвинявам конкретно. Факт, трафика е налице, нали има нелегални. Вчера не се случва тази виждаме пред очите си. Вижте, ние променихме закона, това, което аз бих могъл да направя. Миналата година аналогични текстове с почти еднакво съдържание, само размера на санкцията беше различна, няколко парламентарни групи подадоха. И се обединихме около тези текстове, че каналджийството, включително в трети страни, превозването през страната, даването на подслон, използването на служебно положение, завишават санкциите, когато са група лица, когато са секс-рубините, когато са по-16 години без тяхно знание. Тоест ние направихме така закона много добър.
Той започва да работи от есента. Те два сега разбират колко тежки са санкциите. Хотелиера, нали, гледа, изкара пари, пуснал ги там арабите да стоят. Сега изведнъж разбира, че той носи много голяма отговорност. Да ви кажа, при такива пари от този тип канали, едва ли ще се стреснат много от, ами от новостите в закона? От 3 до 20 години тези хора ги грози. Освен това е конфискация на част или цялото имущество. Сериозно нещо е. Добре, аз обаче продължавам да питам. Поставям ви в реална ситуация. Вие сте хора, които пътувате, нали, минавате през летище София. Представяте ли си как на територията на летището работи един такъв канал? Представяте ли си как е възможно през него да минават хора с фалшиви документи? Ами, представяте ли си как е възможно гранични полицаи да ги пропускат, да се отварят допълнителни гишета? Как се случва това? Кажете, само че забележете, нали, проследете, нали, какво се случва с този канал. Откъде идват хората? От Кипър. Значи там няма ли гранични полицаи? Е, те излизат от България и отиват на някъде не, също. Не, влизат в Кипър. Да, освен това ще трябва да излезат. След това, да. Нали, нали, знае се горе-долу за къде ще пътуват. Тоест, разбирате ли, един от проблемите, в който сме и ние, е част от европейската система, която те първо започва да се опитва да я стегнат. Не, вие първо нямате така нареченото вход-изход. Информационна система. Вие не знаете този човек, като е влязал тук от България, след това къде ще отиде? Не може да го проследите. Колко пъти е влязал в България, ако говорим за Каножи? Има огромни проблеми в информационната система на Европейския съюз. А сега по отношение на летище София, този канал, между другото, ако погледнем начина по който са функционирали хората, които са организирали канала, те са 10 години тук. Вие какво си мислите, че са редили плочки 10 години? Част от проблема е, че тези хора, които очевидно създават тези канали, нали, не попадат на радара на службите. Това е единият проблем. Другия проблем е, че са успели да си намерят самишленици в кавички сред нашите гранични господин полицаи. Господин Димитров го каза, какви са парите. Нали? Да, при тези пари намерило се, някой огънал се. Ето, миналата седмица пък не се бяха огънали срещу 63 милиона. Как никой не го видял, че се огънал? Как никой не е разбрал? Да не се окаже, извинявайте. Да, извинявам се. Много важна тема. Да не се окаже накрая, че двама-трима гранични полицаи са виновни и само те. При положение, че такава схема, съгласете си, е трудно да функционира само по този начин. Аз ще се опитам да открехна леко как става контрола на аерогарата, без, разбира се, да нарушавам класифицирана информация. Не би било редно, но там има достатъчно много камери, но има и тъмни пространства, които камерите не могат да обхванат. По обясними причини, не могат да са навсякъде. Дори служителите, когато преминават през определени гишета, вие ги гледате, но те са еднакви, но те имат задължение да минат през точно определеност, да ги хване камерата и на влизане, и на излизане. Хората, работещи там. Има огромен център, в който се следи всичко. И въпреки това, има хора, които са информирани вътре от системата, на кое гише камерата на те хваща изцяло, къде би могло да стане пробив. И те са се вписали в една среда, в която има изключителен контрол. И тук е заслугата на хората, които са провели тази операция, че са успяли без никой друг да разбере, да съберат достатъчно доказателства. Затова казах, че успехът е голям. Защото когато минават хиляди души и един мине между тях, ти не можеш да го разбереш. Ако са минали трима, един от тях е терорист, разбирам. Но тук са десетки хиляди, постоянно идват полети, постоянно има чартери, закъсняли, откриват се гишета временно, за да не са големи опашките, закриват се. Тези хора са авторизирани, с персонален код работят, с достъп до информация. И затова в момента, в който са получили сигнал и са успяли да ги открият, е нещо много добро. Но парите са си пари, тези хора ще трябва да платят сега. Колко пари са изкарали, те си знаят. Няма как да се изчисли, нали? То не се знае и от кога е функционирал този канал. Може да се изчисли от момента, в който са го наблюдавали. Му направите една средна, ще получите горе-долу какви са парите. Аз за по, така да кажем, ниските нива, така си усилия направихме да го подредиме. Значи дохода, който получавате на южна граница, е някъде между 40 и 60 хиляди лева годишно. Само да ви го сравните, дохода, който ще получите като граничен полицай, официално като заплата, там бонуси и така нататък, годишно е, да кажем, около 10-11 хиляди лева. Значи другото е 6-5-6 пъти повече. Да. Мислех да ви питам за превенцията, изключително важен въпрос. Обаче при тези данни, които давате, не знам каква превенция е възможна. Не, мен това, което ме притеснява, е, че това не са редови полицаи, независимо от длъжността, която вземат, а специално обучени. Те не случайно бившето полицейско училище в Пазаджик стана учебен център. Те знаят начини на полагане на подписи, фалшифициране на снимки, характерни
дефекти в визи, които са, за да разпознават фалшиви паспорти. Когато тази информация стане достояние точно на тези, които искат да изготвят фалшиви паспорти, да ползват тези канали и вратички, не е добре. Тоест аз се притеснявам от информацията, която те евентуално са предоставили на, на хората, които ще се възползват от нея, а не от конкретния случай. За мен от случая е успех. Не трябва да се повтаря. Ще си платят за, за стореното. За мен е но трябва да има и отговорност на ръководството, която го е допуснало, дори волно или неволно, с неупражнен контрол или с умишлено така игнориране на случващото се. Да. Най-вероятно и други така хора и от други институции ще се окажат замесени, защото това са фалшиви документи. Не е ли така? Може би така широка мрежа. Последната преграда пред Шенген или да напусне Шенген. Ние търсахме терористи, които да не избягат от Европа, откъде знаем, че не са вървяли в обратна посока. И последно, не вменяваме отговорност. Значи, всъщност, системата е доста по-сложна. Значи, на летището, за да се случи това, има началници. Първо, и аз съм абсолютно сигурен. Това дали ще го докажат? Нали? Ако го докажат, това вече ще успех, действително. Второ, нали, системата, както се знае, не свършва на летището. Те хора влизат в България, за да продължат към Европа. И това, което се знае за, за тази група, доколкото знам от контекста, е тези хора трябва да се оженят за български гражданки и след това да излезат. Тоест, виждате, тя системата продължава. Там, вероятно, имате и участие на други служби от МВР. Действително, такава информацията. Да. Какво се... Как се... Ще се разследва, това не знам. Ами, благодаря ви. Дано да бъде разплетена тази схема до край, както се казва, в интерес на всички. Благодаря успеха ви за този разговор. Да. Успех.